Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора.
Ha
Але! Уважаеми дами и господа, дядото започва с 100, 200, 300, ключе! Се за теб,
Продължаваме там. Предпочетката Катя. Предпочетката Катя и нейният съпруг Митко. Започва 100. Весе рева от тях, нея да са живи сами. Сухи за петнисто. Една хубава песен. Коя песен е скъпна? Петури се планината. Петури се планината. Планината, да. Хайде.
Рушата ли чека? Сега, непобедимите Ленинянски. Ето! Thank you.
400, 500, 600, 700 лева от сестрата, от Веси, от нея съпруг. Целувка няма. Видака. Казваме, пожелаем пак на принцеса. We'll be right back.
Митко и Мика от Гърция, 50 евро за дружинците. Само така. Солева за младоженците да са живи и здрави. А баба Дуда дава ли? Баба Дуда, истинска класика за младоженците, 1 кг. И 50 лева от сърчице, 100 лева за младоженците. Грижи му за баба. Сега, почваме от Семо. От Семо от Англия. Дава 50, 100, 150. Така? После едно специално за сватанаците, за младоженците. Една голяма пара за оркестъра, да си жива и здрава, кушека Румъния за тях. Чакай, дай да говори жрица за посвещане на продължението на движение.
започва с 100, 200, 300, 400. А, и вика, и чай лакви. А, чудай, дай. О, хубава, дай. Вика. Вика, о, харман. От харманта. Така, дарява се. 100 лева. 100 лева. Тай вика, тай е огошус, тай вика, да тару хармони. Аз къде бях тога, само ми кажа. Остърната. Да. Така. И Гергана е ханамик мили. И Гергана. Ханамик Тошовски. И Хомик и Тошовски ми. Солева. Обхало скоро Тошко Лайгерис. Лайгерис. От Кипър. 50 евро, 100, 150 евро, така е живи зада за цяло смесло. Хайде си ми орби, човек. Oh,
20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 лева на Мишо, ще ми звате Каузума!
сестра, ти ли се вижда тая комична заповяда? Абе, стопаре! Май сега! Тома ни, абе! Ни най-ка сетка! Ни ти! Помогат ти ли? Значи нас, вас, ви уважихме, нека да уважим и вас. Да! Така, краси каза така. Ще помоля всички вас за една минута на мълчание за голямата Балтаза.
Luka. 50, 100, 150, 200, ultima nimi, kaži zdravi. Odbitak. 50, 100, nebo odbitku. Hvala obmena, 50, nebo živo i zdravo, nebo obmena. Čaj se, ona, slušim. Dobre, Kamazo. Thank you.
Готни и бъдете живи сега цялото семейство. Семейство Манилари Папилуари. Нищо. Така, айде да се качи другия първенец. Мило, благодарите за 2 минути, които днес са готови да си върнат за това дочи. Може да ме изпеете с това прекрасно лечение. Добър ли си? Добър ли си? Кажи ми да ли си добър? Може ли да прецедиш да ли си добър? Добре. Покажи ми как става. Отпусти си нашата, искам да разбиеш барбарите, разбиш? А, каквото той си. Газ! Само бали! Искам да
сте малко отвар, посалета се. Аплодисменти! Певеца, Куба и Певеца! Аплодисменти са Певеца! Съгодни!
Друг шахме напред. Николай и Мика, 50, Сонева, Ники и Мика, живи здрави. Нещо, я продължавам малко късно лъжки човешки. Ало, оркестъра, искам нещо шампионско, ви да се изкажете нещо. Ви ни мои да се изкажете. Честно ви казвам. Искам, певците бяха страхотни. Искам оркестъра нещо да докачаме. Ай ви без певците, без никой, ви да свирите яко. На минута колко искате? Thank you.
какво са приготвили. 20, 60, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300, 320, 360, 360, 380, 400, 20, 60, 60, 70, 80, 500, 20, 60, 60, 80, 600, 20, 60, 60, 80, 700 лева за Танаците, живи и здрави! Айде ти хубаво биче за сватовете, Долината на вълците! Другата сатанашка. Другата сатанашка. 100, 200,
задрашка, живи и здрави. Памела, дъщеря. И Памела, 50. Емилия Масларова. 100 лева от Памела и Емилия Масларова. Който ще победи изборите от Емилия от Конетата. Добре, един хубав човек. Това ще ли това ще желание? Чайва. Добре, Симино, една голяма кара. Я желаем, ти си извате. За въдожеците, кумете се справи блестящо. Ако имаш на сърце, никой няма да ти откаже, ама се справи блестящо. Христо! Тега, Христо! Отговарни! Сто! Гемса! Златка от Холандия! Златка от Холандия! Сто! Ангелина от Холандия! Ангелина от Холандия, сто лева! Живи заедно са! Един хубав кичек за тя. Китара! Искаме да поговорим за